Какво би се случило, ако те отглеждаха гепарди през целия ти живот? Ден 1. Не научаваш утеха. Научаваш дистанция. Ако не можеш да смогнеш, те изоставят в трева по-висока от теб. Година 2. Тялото ти спира да се изгражда за сила и започва да се изгражда за скорост. По-дълга крачка, по-лека фигура. Навеждаш се напред, сякаш всеки момент ще се изстреляш. Година 5. Спираш да тичаш за удоволствие. Спринтираш на къси изблици, защото така оцеляват гепардите. Сърцето ти блъска, дробовете горят. Възстановяваш се бързо или изобщо не се възстановяваш. Година 9. Гръбнакът ти се превръща в пружина. Всяка крачка те разтяга, после те изстрелва напред. Не тичаш. Изстрелваш се. Ти си на 14. Мозъкът ти се променя. Не гледаш лица. Следиш движение. Тревата потрепва и тялото ти се движи преди да решиш. Ти си на 20. Не мислиш в планове. Мислиш в преследвания. Неподвижността е погрешна. Покоят се усеща опасен. Нервната ти система е винаги на щрек. Година 25. Хората те намират. Светлини, гласове, стени. Очакват разпознаване. Ти просто се взираш в краката им, чакайки нещо да побегне. Още ли мислиш, че това тяло е напълно човешко?